Ще бъде даден официален старт на строителството на фотоволтаичен парк Тенево Солар. В тази връзка две събития. Тук от 10 часа в тази зала ще се проведе пресконференция за представяне на проекта, съответно с наше участие, но най-вече да изслушаме представянето на проекта от фирмите, които ще го реализират на терена. И от 11:30 на територията на бившето летище Тенево ще се проведе церемония за първа копка на фотоволтаичния парк Тенево Солар. Каним всички вас, представители на медиите и други, които в момента отсъстват, за да отразят това събитие